Здравейте, вие сте с канала Руци по пчеларство с Милен. Преди време ви направих един клип как направих едни бързи отводки. Мисъл такъв, видях ги, че се изорят и да ги хвана. Направих с по 3 рамки бързи отводки, просто да ги сваля, нали, като численост. След 3-7 седмици, днеска е третата седмица, качих съндъците горе. Единия го качи горе, другия го махнах, но на тяхно място свалих един кошер. Виждате, защото сега, както и на обед, днеска е 27 юни 26 година, всичките летящи пчели са навънка. И ако вземете самия съндък, всичките летящи пчели, които са излезли да събират мед, ще останат извън кошера. Заради това, като правите такава смяна, е хубаво да я правите вечер. Вечер на тъмно, ако е най-добре, защото знаете, че всички пчели са вътре. Това го казвам за младите пчелари, тези, които го знаят, може да продължат да скролват. А когато всички пчели са вътре, затваряте съндъка и ако имате възможност, нали, на лампа го прехвърляте в новия кошер.